Инспекторите ще проверяват търговската мрежа в големите градове и зимните курорти за каски, за скиори в алпийски дисциплини и за сноубордисти. От агенцията уточняват, че каските са едни от най-важните лични предпазни средства при практикуване на зимни спортове. Те предпазват от евентуални травми на главата и гарантират безопасността на скиора или сноубордиста. От агенцията подчертават, че вследствие на контрола значително са намалели случаите на несъответствия. През 2015 година около 42% от проверените каски не са отговаряли на изискванията. 9% са спрени от продажба и са изтеглени от пазара. От агенцията отбелязват, че най-честите нарушения са липса на превод на български език на задължителни информационни текстове, които трябва да са нанесени трайно на всяка каска. Експертите уточняват, че това би затруднило потребителя при избора на екипировка и крие риск при употребата им. Липсата на инструкции на български език е друго установено несъответствие. Трябва да има и предупреждение, че каската трябва да се изхвърли или смени с нова, ако е била подложена на силни удари. Миналата година са проверени 134 вида каски на родния пазар. Около 28% от тях или 37 вида са били с несъответствия. Два модела са спрени от продажба и изтеглени от пазара.